И какво става, хора? Днеска ще играем тази игра с камион. Те всъщност са повече камиони и имам сега един въпрос. Дали ви харесва играта? Сега ще видите, сам да ми зареди. И ето го камиона, сега ще го запалим. Ето го товара. И също така има много други товари. И да, хора, имам един въпрос, дали ви харесва тази игра, защото може да снимаме на нея клипчета. И да, хора, това ми беше въпрос. Ето, мога да... Ето сега ще тръгва камиона, тук се завивам. И да, това е въпросът, дали искате да пускам клипчета на тази игра. Това е въпросът. Така че ще има клипчета, стига да има гледания и да ви харесват тези клипчета. И добре, хора, чао! Хора, сам се извинявам за гласа, защото това нещо го записвам след като излязох от училище и малко съм на двора, тук много гласови има. Извинявам се за звука малко, ама нищо, ще се постаря другия път.